Здравейте, аз съм адвокат Иво Иванов Лулчев и съм председател на Комитет за защита на потребителите. Нашето сдружение активно защитава, подчертавам, активно защитава потребителите и им осигурява юридически услуги както под формата на консултации, така и в съда. И по това нашето сдружение се различава от другите сдружения. Ние осигуряваме защита в съда. Различаваме се, освен от другите сдружения, и от държавната структура Комисия за защита на потребителите. Тя може да санкционира нелоялен търговец, но не може да възстанови, уважаеми потребители, вашите щети, нанесените ви щети материални, парични най-често. Въпреки че има над 180 служители и офиса в цялата страна. Искам да подчертая дебело, че за членовете на Комитета за защита на потребителите потребителските консултации са абсолютно безплатни. С нас може да се свържете както на телефон, така и на имейл, а също така и на сайт, които ще бъдат изписани в този клип. Ние осигуряваме консултации на место. Офисът на Комитета за защита на потребителите се намира в град София, булевард Патриарх Евтимий, номер 5. Но чрез сайта и чрез имейла може и по електронен път да се консултирате с нас, като след запитването, което ние обработваме, в рамките на 2 или 3 дни ще получите отговор.